Здравейте хора, днес ще гледаме 8 годишен, така в буркан с крънзи. Дайте. Ще видите. 8-годишният Сашко пишка в буркан, за да пести от вода в тоалетната. Вместо това пишкам буркан. Пише си домашните върху вестник. И учителите са вдигнали ръце от него. И няма да повярвате какво прави с падналите си млечни зъби. За какво да го прахосвам? Всичко това и още много в епизод 5 на Скрънзи. Аз съм Мъци, а вие сте с Крънзи. В миналия епизод видяхме един безскрупулен ловец на катерици, който си беше обучил Миша Лов да осигурява вечерята му. Ако сте пропуснали епизода, можете да го откриете в канала, за който е задължително да се абонирате. Днес героят ни за пръв път е невръстно дете. 8-годишният Александър е хванал настинката на скрънзите от самото си раждане. Живее с майка си, сам не може да си обясни какво го кара да е толкова спестовен, пък какво остава да обясни на нас. Може ли пак, че мина една кола? Детският му ум обаче е скандално изобретателен дори в тази крехка възраст. Настанете се удобно и вижте как израства един професионален скрънза. Представям ви Сашко. За нас е нещо ново да проследим живота на невръстно дете, каквото е Сашко, в проектът Скрънзи. Винаги сме смятали, че любимите ни откачалки стават такива в по-напреднал етап от развитието си. Днешната история ще ни научи, че с някои таланти се раждаш. Откриваме Сашко в дома му, където все още във вихъра на лятната ваканция, с много свободно време на разположение, той измисля нови и нови начини да пести. Казвам се Александър Зъбев. Госпожата в училище ме вика онова дете, но мама ме вика Сашко. Аз съм на 8, не изкарвам заплата като мама. Никога не съм харчил пари сам, но и не искам. Не обичам да използвам някакви неща, те после да изчезват. Така се чувствам лошо. Все едно съм убил някой. Големите хора постоянно хабят някакви работи. Вода, пари, опаковки. Мама казва, че всички сме потребители и не можем да не използваме нищо, но аз се старая. Не пускам водата в тоалетната, само когато лакам. Всъщност, аз не пишкам в тоалетната. Ако го направя, трябва да излея цялата вода от казанчето и да я изхабя, а там има поне 100 литра. Ко? Вместо това пишкам буркан и когато с мама излезем, поливам цветята пред блока. Не ги харесва много, но казва, че е полезно за тях. Да, всеки ден го прави, всеки ден съм с него, но ако ме питате как му е дошло на акъла, наистина не знам. Детето си е мое, но е огромна енигма. Разбирам, че не е нормално да излива пишкането си навън, но как да му кажа? Просто му казваш. Изливам го обикновено на тези цветя. Изглеждат много по-свежи от останалите, нали? Мама не може да си позволи да плаща толкова много вода. Аз пишкам постоянно. Сигурно всеки месец ще изливам по цяло море в канала. Злоядите деца с лопата да ги ринеш. Всеки родител сам намира начин да се справи с този проблем. Става ни интересно дали семейство Зъбеви срещат пречки с това. Почти сме сигурни, че отговорът ще е положителен под една или друга форма, а това буди интереса ни още повече. Не ми си яде храна. Не обичам да дъвча, не обичам да преглъщам, не обичам да знам, че след като съм я изял, тя ще е изчезнала. Затова не ям много. Сашко си разделя всяка порция, която му дам на 4. Опитвала съм се по какъв ли не начин да го накарам да си изяде всичко. Самолетчета в устата, обещавала съм му сладкиши, но той не иска сладкиши. Добре, дете не е нормално. Може да е малък, но за някои неща много му се че пипето. И знае точно какво да ми каже, за да стане на неговото. Прочета в Google, че на моята възраст трябва да се взима по 1000 калории на ден. Знам всяка храна колко точно калории е и докторите наистина са казали, че не трябва да ям много. Не знам защо искат да ме тъпчат. Какво правиш, бе, Саши, бе, мамо? Какво е това?
Това бяха 200 калории на 100 грама, значи ще ми стигнат. Изяш си цялата мусака. Защо си разделил мусаката на 4? Това ще ми стигне, на четвъртинка ми стига. Сашко, изяш си, майко, цялата мусака. Това е 100 грама, значи ще ми стигнат. Не мога вече да се разправям с теб, просто не мога. Толкова. Голям хитрец е. В училище математиката въобще не му е любима. Но стане ли въпрос за спестяване, няма кой да го спре. Вдигнала съм вече ръце от него. Винаги е бил така с храната. Първата му дума като бебе беше не. Защото се опитах да му увелича порцията адаптирано мляко с 30 мл. Казвам ви, нищо му няма. Той си е такъв, откакто е заченат. Храненето продължава да ни вълнува. Искаме да видим още от реакциите на Сашко към храната, затова си поръчваме пица от mrpizza.bg. Ако вие също искате да хапнете вкусна пица, използвайте промокод MORDOR, който ще ви донесе 15% отстъпка на вашата поръчка от сайта на Mr. Pizza. Поръчахме пица! Няма да я. Айде да е само малко. Това от спонсорите от Mr. Pizza. Те ни я носят безплатно, за да я пробваш да кажеш дали ти харесва. Само едно парче. Добре, стискаме си ръцете. Здравейте, Став Иваница. Благодаря ви. Да. Заповядайте, Благодаря ви. Лек ден, чао. Донесах 3 големи пици. Интересно дали дете на 8 може да ги изяде. Виждал съм, но по принцип май не. Голямата пица и на мен ми се опъва, но ако е много лакомо, не знам. Мът си винаги знае най-добре. Той разбира от всичко добре, ама са на 100%. Време е да накараме Сашко да пробва Мистер Пица. Бяхме се подготвили за вербална схватка, но той бързо ни накара да разберем, че битката е изгубена. Едно парче е 100 калории, значи ще ми стигне. Само едно парче ще ядеш. Да. И 100 калории ще ти стигнат да се нахраниш, така ли? Не точно 100, около 200. Значи 2 парчета. Значи едно. Излизаме на разходка с семейство Зъбеви. Разбираме от Милена, че Сашко обича да бъде навън, защото като дете всичко му е безплатно. Но за това след малко. По-наложително е да ви покажем походката му. Ходи така почти откакто е проходил. Иска да стъпва перпендикулярно на земята, за да не си изтрие подметките и да няма никакво плъзгане. Новите обувки биха ми стрували по 60-70 лева. И вече не са качествени като едно време. Поне дядо така казва. Като ги пазя, да не се изтрият отдолу, мога да ги нося 2 пъти по-дълго. А като ти порасне кръка, което на твоите години се случва непрекъснато? Не живей толкова напред в бъдещето. А къде е раят за едно дете, или поне конкретно за това дете, навсякъде извън апартамента му. Любимото нещо на Сашко е да знае, че навсякъде може да влиза безплатно. Градски транспорт, аквапаркове, а където не може, все пак има големи отстъпки, защото е дете. Времената стават все по-трудни. Колкото повече раста, толкова по-малко места има, където мога да влизам безплатно. А това не е ли пак проблем за напред бъдещето? Да, но този е сериозен. Ще бъде голяма катастрофа, когато всичко това приключи. Прибираме се в апартамента, където Сашко има още какво да ни покаже. Най-фрапиращото оставяме за накрая, но започваме с по-малко фрапиращи, но все пак фрапиращи практики. Когато съм на училище и ни дават домашни, съм много тъжен. Не обичам да хабя листа от тетрадките за глупости. Не е ли достатъчно да си учим в часовете? Затова измислих начин, който хем пести, хем върши работата пред учителите. Пише си домашните на стари вестници, които мама си е купила и вече е прочела. Той си мисли, че върши работа, но не върши.
И учителите са вдигнали ръце от него. Нищо не си личи, но във втори клас все пак е достатъчно, че той пише домашни. Дали му ги проверяват, не знам. Аз поне не бих. Чисто съвсем добре. Това ми е работата за радото. А госпожата има проблем да ми разчете, просто да не ми я дава и готово. Ще бъде голямо шоу, когато си пише есето на матурата в 12-ти клас. Пести от вода в тоалетната, пести от хартия, всичко това можем да разберем. Виждали сме го и преди, но за пръв път виждаме спестовник, който пести от студ. От студ? Ама разбира се, аз да не съм някой малък легло. Ако ще пестиш, пестиш както трябва. Интернетът е виновен, сигурна съм. Дадох му достъп твърде рано. Започна да чете всякакви глупости и вижте го сега. В Google пише, че новите хладилници хабят много ток, за да се изстудят, ако преди това са се затоплили. А се затоплят, като ги отвориш. И после мама плаща високите сметки. За какво? Открехвам вратата съвсем леко, бъркам бързо в хладилника и изваждам каквото ми трябва. И затварям. Преди даже лампичката нямаше време да светне, но вече не. Вярно, лампичката. Когато стана на 6, си помисли, че е истински мъж и трябва да върши мъжки работи из апартамента. Първата му беше да махне лампичката от хладилника, за да не гълта ток. Представете си дете на 6 години. Ето, успях за една секунда, нали? В книгата на Гинес трябва да има рекорд за най-бързо бъркане в хладилника. А то не знам, има ли такъв? Май няма, но повече се вълнуваме светът да научи как Сашко се забавлява спестовно. Повечето деца на неговата възраст гледат Анди Студио, играят на PlayStation, по цял ден са в TikTok, а най-старомодните дори излизат по детски площадки. Но Сашко не е повечето деца в нито едно отношение. Той играе барбут с майка си. Супер спестовна игра, за която ще ви бъдат необходими само 3 зара. Стотинки, които Сашко все пак успява да спести. С мама играем на барбут. И аз самичък правя заровете. От какво? От зъби. Когато на някой му падне млечен зъб, го хвърля по покриви или го слага под възглавницата. Детски изпълнения. Как? За какво да го прахосвам? Изпивам го да стане квадратен, рисувам моточиците и играем с него. Да, малко е зловещо всичко това, но съм свикнала вече. Помоли ме за пила, не знаех за какво му е, но му дадох. И след малко дойде с зарче. Радвам се поне, че е креативен и работлив. Другото са бели кахари. Ти дете... Мама никога не ми се сърди, когато искам да песя пари. Аз не знам защо точно го искам, но го правя и се получава. Надявам се да й помагам по този начин. Живеем си много добре двамата. Ние се надяваме на същото. Семейство Зъбеви, чиято фамилия вече има контекст, изглеждат щастливи. Благодарим на първото дете спестовник, включило се в нашето предаване, сбогуваме се със семейството и отпращаме с 200 км в час към залеза. Децата са чисти същества, но внимавайте с тях, защото както видяхме в днешният епизод, за скръндзата няма възраст, а в следващия епизод ще разберем, че също така и няма пол, защото за пръв път, тихо бе, защото за пръв път главният ни герой ще бъде жена. И то снайперист. Но няма да ви издавам повече от екраните пред вас, може да се абонирате за канала, за да не... Добро иде. Не е ли буркан? Да. Туалетната има 100 литра вода, да, и аз това викам. Къде има 100 литра? Буран ли? Абонирайте се и... се абонирайте. Ей, на вас горе. Абонирайте се. Ей, гледам те, абонирай се. Лайк? Ай.